Така, така, ДПС е навсякъде. Уважаеми господин председател, уважаемо ръководство, скъпи колеги, братя и сестри, имаме нужда от силно ДПС. На местно ниво, на национално и в Европейския парламент. И причините не са една или две. Когато правата и свободите се нарушават в България, ние трябва да имаме по-висока трибуна. Тази в Брюксел и в Страсбург. За да ги защитаваме не само на етническите турци и мюсюлмани, а на всички български граждани. Защото ДПС за 30 години се превърна в универсален защитник на човешките права и свободи. И всеки го признава. И в Европа, и в световен план. Имаме нужда и някой обаче да се грижи за инвестициите и хляба. Трябва да го направят компетентни и отговорни хора. Явно е, че тези, които крещят от последната банка на Европейския парламент, няма как да го направят. Техните усилия не се признават. Явно е обаче, само с кухи прази, гласящи Европа ни чува, пак няма да стане. И с третите няма да стане, които казват, искаме промяна сега. Аз искам промяна от вчера, от преди 10 години. И то радикална промяна. И моите колеги е искат тази промяна. Но промяната ще стане с компетентни, образовани хора, които знаят какво правят. Които могат да сглобят и да разглобят машината на Европейския съюз. А те са в Движението за права и свободи. Светът има нужда от нова енергия, Европа също. Затова ДПС реши. Ние залагаме на младите. Те ще променят Европейския съюз, след това ще променят и България. Защото нашите проблеми в България няма да бъдат решени само от Европа. Те ще бъдат решени от нас, чрез нашия вод, с разум, но и с сърце. Това ви казаха досега нашите колеги и трябва да го направим всички заедно. 2007 година, когато влизахме в Европейския съюз, господин Доган каза, айде сега младите хора да влязат гюмбюр, гюмбюр. Влязахме гюмбюр, гюмбюр. Сега дойде ред обаче и гюмбюр, гюмбюр да го продължим този път. На 26-ти с номер 20. Да сте живи и здрави!